Първо искам да ви благодаря на всички вас, че ни уважихте днес и дойдохте от цяла Варненска област. Виждам, че са хора. Благодаря ви наистина от сърце. Второ, благодаря на хората, които се престрашиха и зададоха въпроси. Удобни и неудобни най-вече. И трето, искам да ви кажа защо аз реших да бъда водач, един от водачите на тази коалиция. Както преди малко и госпожа Параванова каза, разединението никога не помага. Има хора, които спечелят от това, че ние сме разединени, че ние се насъскваме един срещу друг. От това не печели нито един от нас. Затова аз приех при сърце това да води тази листа, да вървим към това да не определяме човека според това какъв произход е, а това, което е, това, което е като човек, това, което е постигнал и в неговия морал. Така че, наистина ще се радвам да ни подкрепите на 12 май с бюлетина номер 6, коалиция Център свобода и достойнство. И нещо, което искам да ви помоля, тъй като днес е ден за почистване на България, след като сега приключим тук, да почистим това, което сме направили около нас, а по-късно ние с листата ще се насочим и на някои други места, където ще се включим в инициатива да почистим България за един ден. Още веднъж ви благодаря и хубав ден!